Йордан Терзийски от Продължаваме промяната, Демократична България е тук при мен. Здравейте, господин Терзийски, добре дошли. Здравейте. Как е положението на политическия терен? Шегувахме се преди малко с вас, че вече нищо нас лично журналистите няма да ни изненада. Прочетохме един пост на вашия колега Явор Божанков. Първоаприлска шега ли е, че напуска политиката? Опитах се да се свържа с него безуспешно. Аз мисля, че моя колега и приятел Явор Божанков има много фино чувство за хумор. И особено на 1 април би трябвало да очакваме такива неща от него. Добре, но нямате информация да напуска политиката един от вашите депутати. Имам информация, че има хубаво чувство за хумор. Добре. От тук нататък изборите са ясни. Ще ходим на избори. Преди да стигнем до това дали ПП-ДБ, защото ще се явявате пак в коалиция, сте готови за избори, дали имате тревога, че ще загубите избиратели покрай последните събития, политически имам предвид сътресения, да ви попитам за този служебен кабинет, който се очаква Димитър Главчев да сформира и да предложи на президента, а президента да подпише указ. Какво очаквате? Какви лица да видите вътре? И имате ли доверие за това, че този кабинет няма да е политически обвързан? Партийно, по-точно. Надявам се да бъдат подбрани експерти, защото основната функция на този служебен кабинет е да организира и проведе едни честни избори. Така че наистина с особено внимание ще гледаме министъра на вътрешните работи и министъра на електронното управление. Това са двете министерства, които за вас са ключови по отношение на вота и оттам да нямат партийна обвързаност лицата, които ги ръководят в този момент. Те имат връзка с вота най-вече и е важно наистина експерти да могат да проведат тези избори. А каква ще бъде тяхната обвързаност, това предстои да видим. Аз мисля, че беше направена заявка да бъде направен един експертен кабинет. Mm-hmm. Както господин Борисов каза, че не е виждал господин Главчев от 10 години или какво каза, да не се окаже сега, че и някакви хора, които не са го виждали от 10 години, влизат подложи се на съмнение за 10-те години и малко в повече прозвуча на някои колеги журналисти. Не е първият човек, който така се оказва, че господин Борисов не е виждал и не е чувал, пък всъщност сега, се оказва обратното. Калин Стоянов, понеже той в момента е министър на вътрешните работи в оставка, означава ли, че той за вас не е фигурата, която трябва да ръководи в служебен кабинет, подготвящ изборите, вътрешното ведомство? Към настоящия вътрешен министър все още има много въпроси, които останаха неотговорени и във връзка с комисията за нотариуса, която в момента върви. Така че вярвам, че един министър, който се ползва с широка подкрепа и еднакво отдалечен от всички партии, вярвам, че той, че такъв министър би бил по-подходящ за реализиране на изборите и за гарантиране на честността на вота. За да не подминавам темата, защото тя е една от важните теми чисто в политически план, имаше интрига и разправи и сблъсъци между ПП-ДБ и ГЕРБ и ДПС, когато вие му поискахте оставката на Калин Стоянов след протестите срещу БФС. Те го защитиха. Оттам дойде и въпроса, че и министър е Калин Стоянов. Кирил Петков обясни как е номиниран и така нататък. Но какви въпроси стоят все още пред Калин Стоянов, според вашите думи, на които въпроси той трябва да даде отговори? Споменахте комисията за нотариуса. Има много въпроси, които надявам се той да... включително и за насилието, което беше извършено срещу мирни граждани, и за комисията за нотариуса, и много други такива въпроси, които да останаха. Нека това не е място, което трябва да му създават въпросите на господин Стоянов. Има си съответна комисия. И така че надявам се в момента по-важно е да се фокусираме върху това, да бъде избран и да се надяваме да бъде избран един експертен кабинет, който да проведе съответните избори. Последно по темата на вас лично говоря. Стана ли ви ясно, че и министър е Калин Стоянов? И ваш министър ли? Въпреки обяснението на Кирил Петков. Всъщност, как е номиниран Калин Стоянов? Аз мисля, че вече това е един кабинет, който е в оставка и той има функция още няколко дни. Нека се фокусираме от тук нататък какво ще се случва и кой ще бъде следващия. Кой министър? Аз господин Стоянов не го познавам.
Не съм го срещал и съответно така не съм следял. Той не е идвал при нас, за да по някакъв начин да коментираме работата му. Доколкото разбирам, аз и припомняме от сблъсците в ефира на Нова, всъщност Кирил Петков лично е разговарял с него, но в последствие какво се случва? Усещали ли сте вие като формация, че някой друг там чисто политически има комуникацията? Това вече господин Стоянов може да си каже с кой комуникирал, от кой получавал инструкции, но със сигурност това не е от нас. Добре. Защо се получи този развален телефон вчера? Ако не се лъжа вчера, малко ми се сливат дните, защото всеки ден се случват няколко неща на политическия терен. Визирам конкретно изявлението на Кирил Петков, че Андрей Гюров също би се съгласил да бъде служебен премиер. Андрей Гюров след това излезе с едно опровержение, че на него, че не се е съгласявал, защото смята, че е несъвместима позицията служебен премиер с подуправител на БНБ. Аз не съм разговарял с господин Гюров и не знам дали някой на него нещо му е предлагал и дали той щял да се съгласи, така че аз няма как да коментирам това нещо. Въпросът е за разваления телефон между един от съпредседателите. Но е факт, че има обективни причини, поради които управителя и подуправителите на БНБ много трудно биха могли да поемат такава функция поради спецификата на работата си и според така изискванията на Европейската централна банка. Ще загубите ли избиратели, господин Терзийски? Вижте, ние последните два дни имахме общо събрание на партията и си казахме много неща. Някак си успяхме да погледнем нещата в цялост. Защото, вие знаете, всеки ден ние се сблъскваме с ежедневни проблеми, решаваме голяма част от тях. Но когато се погледне цялата картинка, нещата изглеждат някакси по-добре. Ние видяхме какво сме свършили за 3 години от създаването на Продължаваме промяната и видяхме какво се е случило в последните 9 месеца на кабинета Денков. И това мога да го кажа с няколко думи. Но тук ние трябва да се фокусираме върху следното. Най-важният извод, който аз лично за себе си извадих, е, че ако искаме да се случват реформи в България, има два начина. Първият начин е да има мнозинство в парламента от реформистки настроени партии с честни политици, които да имат волята да наложат някакви реформи в България. Това се видя, че е много трудно да се случи към момента и такова мнозинство да се формира и то да бъде стабилно, е много трудно да бъде направено. Вторият начин е да има достатъчно голям обществен натиск и воля в обществото тези реформи да се случат. Защото когато има натиск, когато има очакване, когато има желание от обществото и активна гражданска позиция, тези неща се случват рано или късно. Така че аз вярвам, че това е процес на узряване както на политическата класа и политиците, така и на обществото. Когато ние почнем да изискваме повече от политиците, когато ние искаме резултати, тогава те ще дойдат. Защото няколко цифри ще ви дам. Брутният вътрешен продукт на глава от населението за 12 години управление на ГЕРБ е нараснал с 10% спрямо европейски. Само за 3 години в ситуация на война, криза, COVID е нараснал също с 10%. Тоест, абсолютно е възможно ние да достигнем средноевропейския стандарт при едно нормално управление. Това важи и за средната пенсия, за средната работна заплата. За 12 години е увеличен с 700 лева, за следващите 3 също с 700 лева. Тоест, абсолютно реално е едно такова изпреварващо развитие, което да настигне европейския стандарт. Но за това трябва една стабилност. Сега, ясно ли обаче разказвате и обяснявате и превеждате политическите си ходове и конфигурации на избирателя? Това е... Може би аз го гледам от позицията на избирател. Дори не толкова на журналист. Не на ваш избирател или на ГЕРБ, а генерално като избирател. За да реша на кого да се доверя, трябва да имам предвидимост и така горе-долу ориентация тези хора с кого биха се коалирали и така нататък. Видяхме, че се коалирахте с ГЕРБ, СДС. Не коалирахте, коалирахте, така имахте мнозинство и общ кабинет. Какви министри сте си разделили като бройка, няма никакво значение. В някакви ситуации, не малко, бяхте и с ДПС.
конституционни промени и не само. Въпросът е това, разказвате ли го по правилния начин на избирателя, за да ви разбере той, защо управлявате в един момент с тези, които наричате мафия. Между другото, наскоро пак Асен Василев го каза за красивото лице на мафията, но и в последствие мафията, че управлявате с мафията и след тези избори пак ще седнете с тези хора, които наричате мафия, за да преговаряте. Обяснявате ли го правилно? Ние сме непрекъснато сред хората и го обяснявам. Аз мога да ви кажа в моите разговори. Обяснете го. Аз мога да ви кажа, да, през последните седмици, какви разговори водят, докато се водеха преговорите за правителство, аз какво си говорих с хората и какво ми казваха те и какво очакваха. Повечето хора казаха, абе, знаем ги ГЕРБ, ама седнете и се разберете. Нека да има правителство. Това беше и нашето желание. Нека да има правителство, защото ние видяхме 9 месеца, че когато има едно работещо правителство с премиер като академик Денков, с много експерти начело на министерствата, нещата почват да се случват. И това мога да ви дам примери във всяка една сфера. Ето, примерно в регионалното развитие видяхте какъв огромен ресурс беше насочен към общините. Отпушиха се строителството на магистралите. Намери се решение за магистрала Струма. Строят се 5 магистрали едновременно. Във всяка една сфера е така. Образованието, в здравеопазването. Има конкретни стъпки, които бяха направени. И хората го виждат това нещо. И те искаха това нещо да продължи. Защото ние сега в момента влизаме отново в политическа нестабилност, отново поставяме под риска еврозоната. Защото ще е важно да има стабилно правителство. Важно, аз слушах и предходния ви гост. Да, аз го чух абсолютно това, което каза, е така. И риска е точно от един популизъм, който в момента върви в Народното събрание. И риска е точно това да се направят едни огромни харчове и в крайна сметка жертва да бъде еврозоната. Защото предизборният популизъм, който върви там, той държи за заложник еврозоната и съответно всеки един български граждан. Така, и през всички тези важни, според вашата позиция, теми, обяснявате на избирателя защо се налага тази конфигурация. Разбира ли го избирателя това и опасявате ли се, че може да останете неразбрани на следващите избори? Избирателя искаше правителство. Искаше правителство, в което ние да можем да налагаме реформите и политиките, за които говорим. Те видяха, че въпреки отпора, реформи се случват. И много неща тръгват по правилния начин. Видяха, че има повишение на доходите, видяха реформите във всички сектори, за които споменах по-малко. Искаха това да продължи. За съжаление, ГЕРБ и ДПС решиха да ни хвърлят отново в политическа криза и отново да отидем на избори. Един служебен кабинет, който надявам се да в крайна сметка да си е само в този период, в който е предвидено до следващите избори, тогава да бъде направено друго правителство, но то да е такова, че да има желание да прави реформи. Защото ние това много ясно заявяхме. Не искаме да слагаме етикети с тази личност, не или с онази. Не искаме се притеснявате, че ще изгубите избиратели. Искаме с партии и политици, които са готови да правят реформи, които са готови да се подпишат, и които пак са готови да гарантират, че това нещо, което иска обществото и което иска ние, ще се случи. Разбрахме ви. На финала сме въпроса, за това ви прекъсвам. Тоест, да обобщим, след изборите отново бихте се не коалирали, коалирали с ГЕРБ СДС. Ще ми кажете дали това важи и за ДПС, разбира се. Но при ясно споразумение, което да се подпише, да има документ, черно на бяло разписано по политики. Ние ще търсим конфигурация, в която да може да се гарантират реформите, които искаме. За съжаление, видяхме, че в настоящата ситуация ГЕРБ СДС не могат да се оттърсят от тази коалиция, която са с ДПС и която ги държи. За съжаление, аз познавам много гласоподаватели на ГЕРБ, които не са щастливи от това. Те не са щастливи ГЕРБ да бъде завладян от една Добре. Друга партия и реално да не може да взима свободни решения. Финал. Защото едни такива реформи налагат свободна воля на политиците. Финален въпрос, моля ви за изключително кратък отговор, защото влизаме в новините. Имате ли усещането, че ГЕРБ се опитаха да ви финтират, образно казано, с конституционните промени, че това са само вашите предложения, за да се позиционира в момента така президента и да сме пред опасност от конституционна криза и, разбира се, предрешените преговори. Нещо, което по-скоро Асен Василев отхвърли вчера в ефира на Нова, че е имало стратегия изначално още да се върви към избори от страна на ГЕРБ?
нашата първоначална идея още в самото начало за служебен кабинет беше съвсем различна. Тя беше настоящия кабинет да продължи работа до избирането на нов, защото все пак настоящият премиер, той е избиран от парламента, получва подкрепата на хората. Въпросът беше, чии са тези предложения? На ГЕРБ или вашите, на ППДБ? Христо Иванов вчера каза, че не помни пред БНР кой е предложил пръв тези преговори, обаче допълни и че опитът, цитирам, да се представи, че някой е диктувал на другите и те милинките, като вчици ходили след гегата, е изключително несериозен, затварям цитата. Аз ви казах, нашата идея първоначално беше друга. Очевидно в разговорите с останалите партии тези идеи са се появили и се е стигнало до настоящият момент. Но вие виждате и в много европейски държави, практиката, за която аз ви казвам, е доста работеща. Господин Рюте беше премиер в оставка доста дълго време, докато се намери политическо решение. Благодаря ви за този разговор. Приключени времето след броени секунди, тест на